Здравейте, скъпи таро приятели, и добре дошли на моя YouTube канал Violet Evergarden Tarot. Днес за всички повелители на земните зодии с помощта на картите Таро ще видим какво ще ви донесе месец април. Така, обща енергия за земните повелители за месец април. Какво месец април ще ви донесе в любовен, емоционален план? И какво месец април ще ви донесе, скъпи земни повелители, в финансов, материален, работен план? Сега, за всяка една от зодите ще извадя по една карта послание. Козирог. Послание от картите Таро за месец април. Зодия Телец. Скоро телците имат рожден ден. Да видим посланието, какво ще бъде за тях. И зодия Дева. Хайде, девички, да видим и за вас послание от картите Таро. Сега за всички вас ще искам нещо специално. Намислете си едно желание за месец април и с помощта на отговорите от ангелите да потърсим отговор дали вашето желание ще се сбъдне през този месец. Хубаво си намислете желание, може да паузирате видеото, да манифестирате, така да си го визуализирате. Сега, Овен пожелание за месец април. Дали ще се сбъдне? Овен. Ще се сбъдне ли желанието на телците през месец април? И ще се сбъдне ли желанието на девите? Отговори от ангелите, да видим оракулските ангелски карти. Какво ще ни кажат за вас, скъпи мои? Така, хайде да видим. Ама то какво? Просто прекрасен месец. По Асо чаши април ще ви донесе емоционално удовлетворение, любов, щастие, хубави емоции, с семейство, с приятели, ще празнувате заедно празниците, няма да ви трогват никакви проблеми, никакви ангажименти. Изобщо пълно емоционално удовлетворение, имате потенциал за хубави емоции през месец април. Тук също виждаме, че птичката поставя и в емоциите и любовта и някакви парички, така че ще получите и може би великденски бонуси или пък хубави така скъпи подаръци за рождения ден. Така че хубав емоционален април ви очаква. Тук, между другото, има много голям потенциал за хората, които са влюбени в връзка, любимия човек да ги изненада или любов да се свърже с тях. Хайде да видим за любовта. Ето тук виждаме двойка пентакли. Да, ами тези, които жонглират в любовните взаимоотношения и така се точат на два стана, имат две страни на любовен интерес, умело ще жонглират между двамата човека, които харесват, с които са влюбени и с които искат някакви взаимоотношения. Даже ето тук виждаме и от две страни може да получите в любовта някакви предложения на някои да бъдат с вас, на други подаръци от две страни, така с интерес. Може би от двама мъже, които ви харесват или сте им слабост. За мъжете от две жени.
Но тук виждаме, че земните повелители умело балансират и вървят тук по пътеката. И така малко скачат от опция на опция и лавират, намират успешно, тук и с асото по чашите, успешно намирате баланса, но още не сте готови да се определите към кой човек точно, какво, нали, категорично да се насочите. Ами така, не искате да се разделите и с двамата и гледате ту с единия, ту с другия и да пазите някакъв баланс. Не сте готови за категорично решение, но интересното е, че тук имаме в любовта също парички, тук също въобще ще бъдете ухажвани и покрай празниците така ще има и финансов обмен. Сега за някои от вас, за любимите хора, пък ще са готови да дадат повече пари. Т.е. да се похарчат за скъпи подаръци или за празнични трапези. Много хубави неща ви очакват. Хайде да видим в работен, финансов, материален план. Ами ето, вие получавате контрола върху работата по императора. Изобщо няма от какво да се притеснявате. Всичко на работното ви място е стабилно. Имате своята позиция. Знаете как да се заявите, тежите на мястото си, няма абсолютно от какво да се притеснявате, няма кой да ви бутне. Ето тук виждаме и Козирога, който си седи спокойно. Така че в работен план ще вземете контрола на ситуацията, ще може да заявите своята отпуска, ще може да заявите своите предпочитания, като ще бъдете чути, ще се умете по такъв начин да ги изявите, че да ви отговорят с положителен отговор, да не могат да ви откажат. Сега това тук говорим и за материалност, през месец април ще сте в изключително ресурсно и материално положение. Ето тук виждаме скиптера, виждаме златния плод, който императора държи, т.е. при него има изобилие. Така че може и някакви бонуси, увеличаване на заплати да получите. Всичко в материален план. Вие сте императорите и императриците. Държите контрола и всичко ще бъде наред в работен план. Сега, Зодия Овен. Хайде да видим послание от картите за Зодия Овен. Ами ние ето тук говорим за императори, той излезе императрицата. Скъпи овни, при вас през април всичко ще разцъфва, плодородие, изобилие, няма да бъдете лишени от абсолютно нищо, ще се радвате на живота, пролета ви зарежда, така че всичко с вас ще бъде наред. Някои от вас ще се наслаждават на хубави книги, друг на хубава храна, а пък някои от овните могат и да научат хубава новина, че им предстои да си имат бебче. Да, ако сте мъж овен, може да разберете, че вашата съпруга, вашата императрица е бременна, ако пък сте жена овен, че ви чака ви най-хубавото в живота. Едно хубаво детенце. Но тази карта, освен бременност и деца, символизира плодородие, разцвет, просперитет, извинете, и изобилие. Каквото поискате, това ще се случи през месец април. И ще го имате. Няма от какво да се притеснявате. Изобилие, комфорт, уют, всичко, от което се нуждаете. Сега, да видим Зодия Телец. Зодия Телец. Ами, телци, какво вас ви тормозят някакви мисли? Какво с минаването на деня и идването на вечерта? Някакви мухи ви мътят главата, притеснения, не може да спите, премисляте, тревоги, притеснения. Я да видим на
за вас още пояснителна карта за зодия Телец. Пояснителна карта от девятката на пентаклите. Нещо се притеснявате с това да заявите своя собствен независим избор и да се определите. Или че някой застрашава вашето благосъстояние. Хайде да видим още една карта. Нещо емоционално ви предстои, някакво просветление. Но в крайна сметка, каквото и да се случи, нещо, някакво внезапно събитие, всичко ще бъде наред. Ето виждате тези деца, как отдолу два маязовци и фея ще ги ловят. Т.е. те са в безопасност, нищо, че им се срутва хубавата детска къщичка на дървото. Може би прекалено много ще се притеснявате, но в крайна сметка вие си тежите на мястото също. Вие сте девятката на пентаклите. Това е независимият човек на свободната воля, с свой собствен фундамент в живота, знае какво иска. Ето имаме свободата да решава и да взима решения за бъдещето си. Имате цялото плодородие, пари, финанси, изобилие, с което някой човек би искал да се похвали. И тези тревоги просто ще ви изяснат някаква ситуация и действие, които първоначално ще ви се иска да ги отречете, ще ви е трудно да ги приемете, но те ще хвърлят яснота върху някакъв казус, който дълго време ви е мъчил и тормозил, и ще си отдъхнете. И това ще ви помогне да не го мислите повече. Но не се притеснявайте, ако има някакви такива тревоги, просто оставете Вселената за ваше добро. Ще ви отърве през април месец от хората, ситуациите, нещата, които не ви служат и не са полезни за вас и които ви ограничават, за да може да бъдете свободни и да се радвате на изобилието, на финансите си и на избора си да правите това, което на вас ви харесва. Така че всичко ще бъде наред с вас през месец април. Просто по-малко се притеснявайте и не го мислете. Хайде да видим сега за зодия Дева. Ами, девички, за вас април месец ви носи една семейна хармония и семейно щастие. Всичко, което искате, ще се случва. Празниците ще са с любимите ви хора. Някои от вас могат да заминат на село, например, или далеч от града, да се съберат с роднини, или с хора, които са им скъпи на сърцето, но не ги срещат често. Тук виждаме и децата как си играят, птичките пеят, животинките, въобще една семейна идилия. През април месец пълно емоционално удовлетворение. Любов, щастие, хармония и веселие очакват девите. Така че няма какво вас да ви мисли. Нека да видим сега, скъпи мои, дали ще се сбъдне вашето желание през месец април. Нека да видим за зодия Козирог. Ангелите, отговор от ангелите, дали ще се сбъдне желанието на козирозите. Подобряване на здравето. Ако вашето желание е свързано с някакъв здравословен проблем, изцеление, то през април месец ще намерите пълната хармония и ще ви се подобри здравословното състояние. Ако е свързано с някакви неща, които изискват физически усилия, може би през април месец е по-добре да наблегнете върху подобряване на вашето здраве, а не толкова на натоварване на силите и на себе си. Така че обърнете внимание на здравето си и вашето желание ще се сбъдне.
Така, хайде да видим за зодия Телец. Успех! Ами ангелите са на ваша страна, скъпи телци. И ви водят към успеха, към светлината. Не се тревожете, всяко зло е за добро. И най-вероятно прояснението, което ще получите в дадена ситуация, вместо да ви навреди, то ще ви изпише веждите, както казват хората. И всичко това е с цел от Вселената и висшите сили да можете да прогледнете и да сбъднете вашето желание. Вселената и ангелите са на ваша страна. Успех! Действайте уверено. Така, и за зодия Дева. Хайде, девички, да видиме. През следващите няколко седмици ще се сбъдне вашето желание. Да, определено. Ами то се вижда и по десятката на чашите, че със сигурност вашето желание ще се сбъдне, ще сте щастливи, емоционално удовлетворени. Всичко, което пожелаете, ще го постигнете през месец април. Така че до няколко седмици да знаете, че ще се сбъдне вашето желание. А тук за козирозите, тези, които така може да очакват детенце от доста дълго време, може и да им се случи с подобряване на здравето. И така, скъпи мои, беше ми много приятно. Моля ви, ако ви е харесало това видео, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала, за да не пропускате другите видеа и до нови срещи! Чао! Весели празници!